Село Ружинци събра стотици любители на фолклора, на хубавата музика и на забавата, дошли от близо и далеч, за да станат част от традиционния фолклорен събор Ружинци 2018. За първи път събитието се провежда на нова голяма сцена, изградена на мястото, където неотдавна имаше само останки от сградата на старо училище. Сега това пространство е променено до неузнаваемост благодарение на проекта на община Ружинци «Сцена под открито небе». Намираме се на територията на бившето училище в село Ружинци, което преди една година го закупихме като сграда, беше продадена преди повече от 10 години на частник. Той не разработи този терен и той буквално беше запустял до безобразие. Успяхме да го изчистиме, спечелихме един проект по ПУДОС и Министерство на околната среда и водите за «Сцена под открито небе». И днес това е факт. Реализирахме тази сцена и на нея празнуваме за първи път третия фолклорен събор Ружинци 2018 година. Основите на събора в Ружинци са поставени преди 3 години. През предходните две събитието е било организирано на сцената на пазара в населеното място. Тук обаче обстановката е много приятна след големите, би казал, вековни дървета, огромната площ, добрия ремонт, който направихме и благодаря на групите за заетост на младежката програма, на хората програма работа, които от януари месец, буквално до преди дни, работеха тук на това място, разбира се и голямата помощ на общинска администрация и на заместник-кметовете. В таз годишното издание на традиционния Ружински събор на 7 и 8 септември участие взимат около 540 души. Отличава този събор от миналогодишния и от по-предния с това, че повече от 100 нови участники имаме среда с миналата година, повече от 10 организации, повече от миналата година. Като време също повече обръщаме внимание. В рамките на фестивала тази година за първи път се проведоха и два конкурса за ръченица и за народни носии. За първи път правим и тези неща, два конкурса, които искаме да обърнем по-голямо внимание на фолклора. След като изявите на самодейците приключиха в събота, на сцената се качи и популярният български изпълнител Крум. След края на концерта, за доброто настроение на присъстващите се погрижи оркестър. Съборът бе ознаменуван и със зрелищна заря на Ружинци.